В момента стоите над подземията на манастира Свети Георги. Тук е бил манастира Свети Георги, на източната страна на селото Костенец, и под самия манастир е била разположена махалата Ивричник. Да. Махалата се е казвала Ивричник. Оттам насетне ние наричаме местността Кръстите по един друг повод. Повод, който ни връща назад във времето, по времето на нашите царства, когато става покръстването на местното население. И това местно население е покръстено точно тук, на този манастир. На това място. Добре, и кой оттам, го е направил манастира тогава? Наскоро, моля? Кой го е направил манастира в началото, за да дойдат хората тук да се Това покръстят? никой не може да каже. Имаш Далеч ли във идея? времето не мога да ви кажа. Тук са били богомили, тук са били... нашите хора са били, преди да се покръстят, езичници. Да. Вие знаете, че напоследък се много спори. Идвали ли са от българи и какви българи са дошли от Волго, там, Да. и от Завкавказието, и какви са били тук. И се казва, че ние сме ги наречали трачи, обаче те са били българи тук. Да. По горното течение на Марица са били българи. Като дете винаги съм се чудила как ще се съберат три народа. Славяни, прабългари и траки, и ще се разбират помежду си. Те са били едно всъщност. Сега се разбира, че са били едно. Как да ви нарека, не знам. Сега, госпожо, нещата стоят така. Ние в България имаме много хора от тук, от там. Или не случайно някой казва, че България е конгломерат от етноси. Да. Ето напоследък виждате циганите. Да. Те искат да ги наричаме роми, ама те са си цигани. Все едно в Турция да наречеме юруците турци. Те не са турци, те са юруци. Нали знаете, турците идват от Етиопия и от Египет. И е ново названието турци. Моля? Названието Турция е доста ново. То е ново название и те идват тук и никога не са щели да победат, но знаете за Шишман, знаете за неговите синове, знаете за неговите победи и падения. Значи, малко се отклоних от разговора, но ето тук, където е язовира Левица и Очушница, където се ставят долу. Да. Там е станала една голема битка между един от чишмановците и турките. Турките са дошли от тук, от Одрин, а ние са дошли от Ново село. Към 30 000 души са били нашите българи. Там е станала голямата битка. Некой да ви я говори, да ви казвам. Не разказваме за тия неща. Макар, че съм се чудила защо името е Костенец. От Кости ли идва? Сега. Това е отделна работа за Костенец. Значи говорим за тия кръсти тук. Да. На това място са се покръстили местното население, което са се наричали по време на Тратия беси. Бесите са били тук, нагоре, по поречието до изворите на Марица. Да. И тук тия ретика, нали знаете, че Рила, това е име, което казва много вода. Много реки, много дерета, много вода. Това е река Рила. Да. Сега се унищожава, обаче някога тук са текли многобройни рекички, деренца и така нататък. То на турски, между другото, река значи дере. Да. Дере на турски, значи ние му казваме река, то е дере, може да е голяма, малка дере. Та, тук, край тая река, край това място и тая махала Ивричник, която между другото е била по-голяма от Домобанската махала. Най-голямата махала е била тук, на източната страна на Костенец. До Долна баня са били няколко махали. Ето тук имаме Езерище махала. Имаме нататък Шишманова махала. Зад реката оттатък имаме Дрем махала. По-нататък имаме Балчова махала. Още по-нататък имаме Инчова махала. Още по-нататък имаме Гердинска махала. И
Гергинска махала, както все едно тук да казват на Свети Георги, махалата на Свети Георги. Не, манастира се казва Свети Георги, а махалата се казва Ивричник. Там Гергиница се казва черквата, Да. а махалата се е казвала Гергиница, както черквата. Гергинска махала. Да. Те са 6-7 махали. Всичките тия махали е имало някакво население в тях. Обаче 1666 и 7 година турците стигат до тук. Не продължават към Самоков. Да. Тук са си направили работата, каквото трябва. Всеки, който се не е покръстил, е посечен и така нататък. Жена, деца, всичко. Защо е спасен Костенец? Защо го има и днес? Айде ще отворим една скоба. Да. Защото местните големци, а тогава големци са били възрастните хора, старите, мъдрите хора, нали знаете? Да. Някога мъдрец или умен човек винаги е бил някой по-възрастен, по-стар човек. Било то жена или мъж, повечето мъже са казали така, както и тук. Някой дядо е казал така, като са дошли турците. Те са дошли отдолу, от Пазарджик, ама не по този път, който сега ние го знаеме. Тук е минала стария път, тук. Тук. И надолу, все под гората. Да. Пазарджик е един нов град. Няма Пазарджик. Семчинград е бил. По-насам. Семчиново, където му казват сега. И надолу Одрин. Да. Ами почти от Пазарджик надолу Марица е била плавателна. А там, където не е могла да с платна да върват това, димиите с коне са теглили с коне саловете от страни на реката. Да. Вързани саловете и един-два коня от тук, може и 6 да са коня от тук и 6 от тук, теглят сала с стоков до Одрин, за да продават търговците насам. До Белово. На Белово са намирани каменни коци. Аз ви казвам Семчинград, ама до Белово. Да. Значи аз нахвърлях нещата така малко на страни, но та 1666 година турците разтурят всичките тия махали, а което е горяло са го запалили. Те са къщичките били повече от кал и дърво. Сега има по село Костенец такива къщички. Тук там нарядко са останали, обаче ги има. И някой ден ще ви вода при такива къщички, които са от време преди, може би от преди 300-400 години къщи. Еднократни, на по 2 метра високи. Вътре 2-3 стаишки, не повече. Там огнището и така нататък. И като видите, това е отделен предмет на разговор. Но всичко е било унищожено. Но са останали имената там. Останали са и площадките на къщите. Останали са и керамики разни, и камъни и така нататък. Площадки на къщите имаш предвид основите. Могат да се намерят основите Основите не. Защото нашите хора по-късно преработват тия площадки на къщите, тия терени на къщите ги преработват в ниви и градини. И чистят камъните. Там някъде ги оставят на един куп камъните и изчистват местото, за да го садат и сеят. Каква е съдбата и на този манастир, на който в момента стои? Това манастир е унищожен точно тогава. По същия начин ли камъните? По същия начин. Най-безпреден, като всичко, което е било над земята, е унищожено. Тук имаше един камък, на който пише Свети Георги. Не този камък. Да. Този камък не. Този камък беше на Света Петка горе, на вилите, на курорта горе, Костенец. Да. Там сега един наш бивш служител, си е вземал футболното игрище за негово. Значи половина от футболното игрище и по-нагоре малко, като 300 метра, беше църковно място. Там имаше огнище, правеха се курбани и онзи камък, не той, беше побит там. Да. Но имаше една кампания по времето на предишния строй, всички кръстове и така нататък да бъдат унищожени. Имаше такива моменти и такива кампании. Включително една много лоша кампания, която поддържава на това време, когато в Цариград се водят църковните борби
за българска патриаршия, нали? Да, 1860 Тогава гърците и ние някъде. водиме страхотни борби. Да. За тях се малко говори. Историята го говори, ама ние обикновените хора малко знаеме. Кой е чел, знае. Аз не съм много чел, но знам нещо. Нещо. Значи, тогава, по това време, тук е имало епископ. В Костенец е имал епископия. Може в Свети Георги да е бил епископ. Епископ, нали знаете, че е Точно владика. така, точно така. Може тук да е бил в този манастир. Може да е бил в Свети Спас, в Долна баня. Какво да ви кажа? Те са много нещата. Свети Спас е крепост с, както на Горна черква. Горна черква е по-малката крепост, с малък парак извътре Света Богородица. Да. Така. Там е бил Свети Спас. Малък парак и Свети Спас в крепостта. Но главната крепост над Долна баня, която то малко се знае, ама. Значи, самата крепост се е казвала Боздоган Кале още от царски времена. Една непребзиваема крепост на едно високо място, на едни скали там. От почивната на Долна баня, нагоре, има един тунел, който пресича пътя и преди тунела има един път, който отива на тая хижа на Долна баня. Венетица. За хижа Венетица се намира, по пътя за хижа Венетица се намира тая крепост, Свети Спас. Доларите тук са, на Горна черква са дебели 80 см. Може с 85, но горе-долу там. А уния са 2 метра дебели. Фактически, от 2 метра дебела каменна ограда с хорусан. С хорусан, нали знаете какво Да. е? Пясък и вар. Точно Ама така. върта като кипи се меша. Нали? Там се гаси в самата смеш и се налива като бетон, как са наяли. Тук така. Да. И то вниква вътре и няма чупене. 2 метра, как ще го чупиш? Така е. И тогава са унищожили и тая крепост там. Горе. Да се върнем на начина. Хората са помагали за това да бъдат разрушени, така ли? Ами, поробителите са вече тук. Или ще разрушаваш там, или главата на дървника. Не е имало две мнения. Какво са правили в Батак? Ами и по-късни времена, да не говорим за тия времена. Аз питам, знаеш ли защо още? Като бях в Плиска, разбрах, че по същия начин Плиска е била разрушена на времето от местните хора. Ама аз какво ви говоря? И така както... Турчина... Да. Извинявайте, ще ви прекъсна. Кажете си думата. Винаги съм смятала, че самите турци разрушават, но истината е, че хората са ги вземали камъните после. Камъните са изчезвали от местата, ползвали са ги по своите къщи, не е оставало следа. Людмилче, камъните от Горна черква специално съм наблюдавал и понеже имам имоти там, всеки оня, който е посегнал от тия камъни, от тази черква, понеже тази черква е строена от местното население. Да. Независимо в кой период на българската история. За да е построена черква, тя е построена от местното население. Най-напред е възникнала една барака такава, да речем, или сложен е един кръст или някакъв камък и така, и после се прави тази черква. Тя е правена с труда на жителите, които са около тая местност там. Да. Нали? Някога траките са се кланяли на разни дървета, на разни камъни, на разни местности, височини и така нататък. Имаме и такива светилища тук. За това ще говорим по-късен период. Но да ви кажа, те не знаят нашите хора. Всичко си личи, всичко е оставено, но никой не се интересува, сестро. Никой не се интересува. Ти си на годините на моята дъщеря и допускам, че много работи не знаеш. Затова Разбира се, да. имате ли Не знам. възможност, елате с господин Пенджуров или с това момиче, елате така една групичка, каквото знам ще ви кажа, защото аз съм на края на живота, а е хубаво да се знае. Защото имаше история тук, написана от един много интелигентен човек. Ако сте чули за Радко Кайтазов, Да. нашия патриот, около 44-45, единственият партизанин, който 4 години е бил в Балкана и са го убили после по разни причини, това са подробности. Неговият чичо се е казал Стоян Кайтазов, баща му се е казал Колю Кайтазов. Баща му е бил председател на всички пчелари в България.
пчеларски сдружения в България. Да. А Стоян Кайтазов е завършил педагогика в Швейцария, в Лозана. Този Стоян Кайтазов е бил стар агент, учител и най-вече е работил като ревизор по училищата. Тогава ние сме били Самоковска околия, били сме и Пазарджишка околия, сега били сме и Ихтиманско околие и така. Тогава сме били Самоковско околие. Седалището му е било там. И той е инспектирал всички училища на територията на Самоков. Самоковска околия. Да. Не Софийска, Самоковска. Аз съм виждал записките му, толкова дебел тетрадка. С ръкописи. Не е машина, не е това. Значи, четеше ния тогавашния учител и по-късно кмет на Костенец Ангел Кунички. Ангел Кунички беше преподавател по история и български език. Жена му Костадинка и тя беше Тинчето. Костадинка беше сестрата на Ангел Кунички. И тя беше учител. И тримата беха учители, ама Тинка се казваше жената на Ангел Кунички. И двамата беха учители, но Ангел Кунички специално, след учителстването, тук партията намери за необходимо, след така един известен период от време, след 9 септември, го поставиха за кмет на селото. По негово време беше допитването дали да се направи каскада горе или да не се прави. Да. Дали да се прави на Белметен каскада, Белметен сестрема или да не се прави. Него са го питали лично. Да. Ще ви кажа какви впечатления имат хората, които са присъствали на този разговор. Между руските инженери и нашите кметове тук. Така. Той Ангел Кунички ни събираше в читалището. Тогава читалището нямаше разширение назад. Малкия салон долу, който правехме забави. Едно радио с плоча с грамофон и там правехме забави. Цялото село там се събира. Имаше забави и по курорта и така, но там, в малкия салон долу, където е сега библиотеката, там, на това място, имаше слагани столове, поне 50 на стола, и ние 2-30 човека, така по-любопитни, искаме да чуеме нещо и така. Той ни четеше от тия записки на бай Стоян Кайтазов, който е завършил в Лозана, в Швейцария, педагогика. Представете си какъв човек е бил за това време. Има ли ги още тия записки? Аз почвам натам да вървя. Значи, това Стоян Кайтазов, като стар агент, се влюбва в една учителка от прогимназията. Да. Тая учителка също е била млада жена, нали, неомъжена, но случва се едно нещастие, тя умира. Защото ще е любопитно за зрителите, па и за вас, как е умряла. Значи на Белметен, на Равничалското езеро, то не е Белметенско езеро, то е Равничалско езеро, защото е в полите на град на връх Равничал. Значи е имало 2 лодки. И те отиват, ученици и учителката ще ги води, разбира се, не може без ръководител, отиват на езерото горе и тя пада от лодката и се удавя. Бай Стоян Кайтазов, аз не помня кога е било, сигурно съм бил много малък, но имаше вила, къде е на Желязковите, сега там езерото, къде име. Аз не припадам там, не хода, но няколко пъти съм ходил, но не хода просто така. Но над тия Желязкови, над хотела им отгоре, те направиха басейни там. Да. Там имаше една вила, която беше негова лично частна. И се казваше Кайтазовата вила. Тя беше на бай Стоян Кайтазов, брата на бай Колю Кайтазов, на Радковия баща. Или бай Стоян е бил чичо на Радко. Да. Нали? И майка им е била от Кратово. Там от Харватия или това Кратово, тя беше от Словения или Кратово. Оттам е била жената. Учителка е била и тя. Самия бай Стоян приключва в тая вила, която я прави там, над хотела Желязковите горе, езерото. Да. Горе. Там се обесва. Заради трагедията на любимата му там, къде ще, може би, си искали да се женат, това не мога да ви кажа, не знам. Да. Но са били влюбени един друг. Значи,
ревизора по училищата, бай Стоян, аз така го наричам, той господин Кайтазов би трябвало да кажа или нещо друго, защото той е бил много учен човек. И тая госпожа учителка, която не знам името, била от селото жената, обаче от кои е била и какво е била, слабо съм информиран, не знам. Тя се отдавя, от лодката пада и се отдавя, там езерото е на едната страна много дълбоко и той в тая връзка си слага край на живота сам доброволно. По-късно тази вила беше взета от застрахователния институт, ДЗИ-то къде е такова. Да. По-късно застрахователния институт нещо купили, присвоили си какво направиха, продадаха я на тия я разтуриха, направиха там нищо и така нататък. То не е само тая вила я разтуриха, това за тая тетрадка, където ми задаваш въпрос. Да. Тая тетрадка, след промените 90-та година, заедно с един шкаф, в който беше в увеличен вид снимката на Стоян Кайтазов, и отдолу на самия шкаф беше сложена дипломата му от Лозана, други негови лични документи, беше сложена и тая тетрадка. Имаше един Васил Пенджуров на тоя лодката, къде почина наскоро, Иван, те са братя. Васил Пенджуров по негово време беше кмет на селото и те настояха да се разтури този музей. По негово време, когато са разтурили музея, председател на читалището беше Янка Стоева. Тя е жива и сега. Да, и тя ги е прибрала. Моля? Тя ги е прибрала при нея. Тя ги е прибрала, ама тя не трябва да ги прибира, тя трябва да ги остави пак там. Временно да ги спаси и да ги остави пак там, хората да ги четат. А тя не... Неколко пъти говоря с мъжа и тази тетрадка се крие. За Румена там има мравки да не се налазат отзад. Сега, неколко пъти се интересувам от тази тетрадка. Да взема, да я прочета аз лично. Защото у нас са ни четени пасажи там. Аз какво съм запомнил, какво не съм запомнил. А тетрадката съществува. И е при нея. Защото съм говорил с мъжа и той каза, има такава тетрадка, ама ще видя жената къде я е служила. Нема къде я е служила. Тя нема, тази тетрадка не е за частен дом. Да. Тя е за там, за обществено достояние. Да чете всеки. Ако трябва, ще се препечатни на циклосили и така нататък. Да се изкопира и така. Но това да се чете там. Да се знае за този човек. Какъв е бил, що е, какво е допринел. Защото този същия човек дава 1 милион и 700 хиляди лева да се разчити читалището нататък. Без никаква отплата. Стоян Кайтазов има площа там. Има такива хора в България, дето така са правили и нашия край ги има. Значи каква библиотека имаше в този дом? Сега цигани купиха тая къща. На Йошка Кайтазова се казваше тая. Да. Каква библиотека имаше? От Радко книги, учебници. Той беше завършил в Садово, той беше агроном по професия. Радко Кайтазов. Да. Той е живял там. Баща му е там умрял, майка му е там умрял. Мисълта ми е, че тая тетрадка има много данни за Костенец. Ама аз нямам честа да ви кажа твърдо в момента ще я даде ли Янка или няма да я даде. Но тя е от Стара Загора Янка и има ключа на Костенец, че е най-големият историк, а аз не имам за такъв историк, защото не е все едно да си изживял времето или да го четеш от някаква тетрадка там. Тя неколко пъти изнася най-различни речи за освободителите, за руснаците, кога дошли, откъде минали, какво направили. Но всичките тия неща, тя е много малка да ги знае. Тя ги отнека да чете. Верно, историята знае много неща, но историята и крие много неща. Така е. Така че ние искаме, с вас сме се събрали тук да разберем някаква истина. За този кръст, който е на камъка издълбан. На този кръст отгоре пишеше Света Петка. Да. Не Свети Георги, Света Петка. Те го извадиха от над банята, където е сега там, близо до Параклиса сегашния ли е това? Над игрището, къде е горе на колората, нали? Преди да се качите на равното горе, на вилите говоря, в дясно. Извадиха го оттам и с бадер го извадиха и го донесаха тук. Тук имаше друг, по-измишно направен, по-красиво направен кръст. А той къде е другия кръст? Щупиха ги, щупиха ги, захвърлиха парчетата насам. Не само той. Тук горе на този връх казва се Свети Иван. Да. Тук нагоре.
И там имаше кръст побит с надписи на него. Беха го хвърлили надолу в дерето. За тоя там връх или за тоя ми говориш? Не. Тук се казва Калинината скала горе. Да. А това е връх Свети Иван нагоре. Да. Нагоре. Да. Значи тази чукара тук, където се вижда, след нея има друга и най-високото е Свети Иван, а по-още по-високото е Острата скала. Да. Или така наречената се Рика Я. На турски. Да. На турски. На наши е Острата скала. Значи там горе имаше, а има и в момента, по-дебели дъбове от тия. По-дебели. Значи тук са вадени ядки от самото дърво, са на 800 години. Тия дъбове. А там уния са по-дебели, направете си сметка какво е. И между тия дъбове беше този кръст. Сега, понеже аз имах щастието да дружа с касиера на нашата черква, Петър Тодоров се казваше, или бай Пенко Тунчов и така нататък, така му казваха. Този човек беше изключително честен, почтен човек. От Горски, след като се е пенсионирал, е станал касиер на черквата. В неговите ръце съм виждал на нашата черква 84 000 лева. Някъде 82-81 година съм виждал тая книжка, само че не пише на Стояни на Драган, а пише на храма Свети Архангел Михаил. Книжка, спестовна книжка на храма Свети Архангел Михаил. И тая книжка ти можеш да я притежаваш, ама от черковния съвет трябва да отидат 3 души. Да, вие ще носите, за да изтеглите пари, ако трябва нещо за храма, нали? Да. По-късно тия пари изчезнаха. Тая книжка дали стои, не знам. По-парадолно почта да отчита по 14, по 15 лева на годината. Къде отиват тия пари, не знам. Но за сметка на папа той си има хубава къща. Виж какъв палат си направи. Ние не можем да си направим такава къща. Ако сме учили и работили толкова години. Ама той отец Николай не дойде ли по-късно? И това е много лошо, Людмилче, че тая гилдия от свещеници, които свършват семинарията с някакво синодално възпитание, с някаква християнщина, с някакви добродетели в душата си, излизат такива антихристи. За мен, аз казвам от себе си това. Много от тях са антихристи. Те отиват там да печелят в тази черква. А не да успокоят душите на хората. Или да правят, нали, те са за връзка между Господ и пролетарията там, по-много казвам. Християните. За този кръст каза, тук в крайна сметка, сега, там е било подземието на манастира. Имал ли е храм? Тук аз не мога да ви кажа точно там, но тук е подземието на манастира, което и в момента си стои. Входа му е някъде нататък, в един бунар. Има побити камъни, бунара се чисти и се вижда от това подземие. Като това подземие има връзка с подземие, което идва от Свети Иван отгоре. Минава от тук и заминава надолу. Някога хората са живяли повече под земята, траките, отколкото над земята. Да. Да знаете това. Малка хора го знаят. Да. Пари са криени от траките. Примерно. Траките са крили пари, които са добивали злато, които са добивали от деретата и реките и са имали договор с римляните. Римляните да ги пазят от разни аварии, разни хуни, разни готи, къде са идвали тук. Да пляшкосват и да убиват. Римляните да ги пазят, а нашите да им дават злато за тая сметка. Добивайки златото, те са го криели в такива тунели отдолу, стаи, под земята. Не е имало банки, не е имало тогава такава система, каквато е сега. Сега е модерна системата, но тогава така е било. Всичко е било примитивно. С копанките реките са имали много злато, добивали са, топили са и са го криели. И после, като дойде водача на римския легион, примерно тук, и води някакви битки тук с македонци, с разни други такива, които са нападнали траките. Оня, който охранява тук
землището? Землището, а и самите пари. Само той е знаел къде са парите. Един човек. И пращат му от Константинопол. Праща му императора, му праща. Плати на тая войска, да речем, 10 000, 20 000. Плати, ето ти документа, и той тогава взима, влиза вътре, вади толкова пари, колко трябва и на войската плаща. Тук на место, не да носят парите от Константинопол. Да. На место. Там на место, по-натам на место. Затова в България на много места от траките са останали пари от много отдавна. От времето не мога да кажа аз това, защото преди траките имало други сигурно. Аз не мога да съм толкова голям историк от историците. Има професори по история, има доценти по история, разни учени хора. Аз не съм толкова учени. Аз с желязо съм се занимавал цял живот. И коли. Тук, ако ви интересува специално за кръстите, носи името си това място от покръстването на езичниците в християнска религия. Оттам носи името си. Тогава може би са насадени и тия дървета, а може би са и останали, защото от тук до Марица долу, за Гара да не говориме, за Василици да не говориме, всичко е било дъбови гори. Нашите хора са резали дърветата, по-късно имало е причина за това през Турско. Резали са ги, правили са дървени въглища. Всеки един член на Костенец, всеки един жител, член е неправилна дума, е жител на Костенец е трябвало да определя на турците под кантар половин тон дървени въглища. Предимно от дъб. Секли са и по Балкана. На много места има поляни такива в Балкана, гледаш и не може да си обясни защо е тази равнина тук. Равнина около 20 квадратни метра. Там е изкопано земята, горе на дърва и зарито отгоре с земя и като се задушат, почват да не горят, само тлаят въглищата и той после ги изгриват, слагат ги в съндъци, в чували и ги скарват да ги предават на турците. За мангали. Сега, предимно, тук е имало към 37 пещи за добив на желязо. Аз ви казах миналия път. Имало е и мадани, които са изковавали това желязо. След като изтече от пещта, това желязо, то изтича на една топка, така, долу. Това желязо по-късно е ковано на специални, айде ще го наречем машина, защото машина има точна дефиниция, то си е машина. Един грамаден труп с перки, с една турбина, която водата я върти, нали? И отстрани има само една перка, която като удари трупа на чука, който е бил железен, дръжката е била цял труп, тя е била дебела. Нали? И като удари тази, тя се дига нагоре, а чука е тук и пада надолу. И с падането си бие по това желязо, което е било нагрято предварително, пак в пеш. И го правят на чулчета, и на коли от тук. Керваните, 20-30 коли, в едната карат части за колите, в другата това. Има ли сме връзка с Самоков, с техните самокови? Разбира се. Ма ние сме... Самоков тогава, може би, една трета са били българи, другите две трети са били власи. И затова носи името Самоков и Влайчо. Самоков и Влайчо. Така го пише по старите книги и така го знаем ние. Самоков и Влайчо. По-късно се прочиства от власите, хващат по планините насам. Те са предимно пастири. Занимават се с овце, с коне и така. И Самоков се очиства. Сега пак наново е заробен по едно друго племе. То си е за техна сметка. Не мога да говоря за това. Сега. Старите хора казваха Дуня Мердивен. Това е турска дума. Дуня. Времето е стълба. Мердивен на турския стълба. Дуня Мердивен. Днеска са тия горе, утре уния горе, така се върти.
Живота се върти. Да. Не може да бъде постоянно комунизъм и постоянно фашизъм и постоянно и такова. То фашизъм не е имало, ама да не говориме. Да. Всичко се върти. Да. Днеска съм аз кмет, утре другия кмет, трети така и така. Един по-умен, един по-мъдър, един по-глупав и така. Народът не го избира втори път, сложат пак другия или някой по-умен от него. Ето така е. Живота е така. Кога според тебе е станало покръстването на хората в този район? Горе-долу, кое е времето? Повтори ми въпроса, ако обичаш. Кога ги покръстват местните езичници? Там, когато покръстват костенец. Когато покръстват костенец. Ако се ориентираме по това, че има официална дата за приемането на религията... Не мога да кажа дата. Това става... Борис. Да, времето на Борис ли? Значи, не мога да кажа. Не мога да кажа. Знаеш ли защо те питам? Дата не мога да кажа, но... Значи, тратите са покръстени от местните българи, са покръстени в християнска религия по негово време. На Борис, предполагаш? Или на Симеон. Борис покръства българите. Знам, че но Борис. Аз те питам, защото има сведения, че по нашите земи са вървели и от първите апостоли. Това е отделна работа. Да. Значи, за апостоли, аз и Паиси слагам за апостол. Да. Ако щеш, и Матей Преображенски слагам за апостол. Аз говоря за апостол Павел. Слагам и Иван Рилски за апостол. Да. Защото това са хора, напоследък чета, и той Иван Рилски е завършил Магдалурската школа. Да, защото е бил Симеонов син. И те са били малцина и са се праснали нагоре-надолу да проповедват християнщината. Да. Най-вече. Християнщината. Значи Борис също е повлиян. Той не е бил християнин, обаче е повлиян от християнската религия и се покръства. Той най-напред, след това покръства и всичко край него. Като който не се е покръстил от болярите, е бил посечен. Да. Аз така съм го чел, че е бил посечен. Тук нашите костенчани доброволно са се покръстили, но доброволно не са станали мюсюлмани. Защо? Казах за този старец. Да. Влиза в махалата тук. Тук градините надолу, ако отидете във всяка градина, тук има най-малко 10 бунара. Кладенци, дълбоки, по 10, по 12 метра. Които сега са затрупани, за да се работи там. Ще падне дете, ще падне човек, защото е дълбоко. Обаче ги е имало. Има няколко още, които стоят. Но тази земя тук, до селото, тази страна тук на полето, до селото, по-нататък носи името Петришора. Това е най-плодородната земя в цялото Костенско землище. Най-плодородната. За градини, за картофи, за каквото щете. Да. Включително и за лозя и за тютюн. И това е садено. И тютюн и лозя е имало в Костенско. Сега махалата както ви казах, се е казвала Ивичник. И от нея вече, от тази махала надолу, и реката се казва Ивичниче. Да. Ние казваме Рибница. Името Рибница иде от по-късни времена. От 666 година, когато ги покръстват, ама турците, когато ги покръстват от християни на мюсюлмани. Да ви казвам и за това не знам. Тук нагоре по тая река има една махала, да, която се казва Гарга махала. И оттам Воденица има там, Гарга Воденица и така. Да ви казвам ли за това? Да. Значи, когато ги посичат за последна, защото те избягват от Свети Спас надолу на Баня горе. Да. Избягват много хора, заедно с войската, виждат, че не могат да се справят с турците и избягват. И минават през Банския връх, ние му казваме Сакарджа, той е връх. Зад него има пътища, имало е. Да. И сега е имало, обаче дали са същите не мога да ви кажа. И отиват, слизат на Горна черква. Да, на другата крепост. Слиза и на другата крепост. Тя не е била разрушена, всичко се е било как трябва. И се бият там сериозно. Аз съм намирал там разни джаджи от битката. Да. Стрели, разни работи, защото
имам ли свободно време, има едно детектор, че хода насам натам, така, търся някои работи. Историята ме интересува най-вече. Значи, хвърляли са едни, колко са били умни някога, хвърляли са едни шила, които са били с 3 шипа. Ама и така са ги сеяли. Да. Тогавашните войници не са били с кубинки и с бутуши. Да. Били са с нещо като джапанти, кожи на краката и сърхули и така. И онова нещо стърчи сантиметър и половина нагоре. Както и да го фърлиш, едното шило се отгоре. Да. Долните стоят така, и като подпори това. Как стъпи този войник, какъвто и ще да е войника, той е усъкътен вече. Той не може да върви. Той е сериозно прободен в ръка и край. Така, такива съм намирал. И край Свети Иван горе над селото в ляво, къде ви казвам тази височина Северика, а тук е Острата скала. От Острата скала нататък има път за Свети Иван. Нали? Където кръста ви казах, че е такъв каменен кръст има и че по комунистическо време този кръст беше бутнат надолу в дерето и този бай Петър, който беше касиер, плати на 2 души костенски рабаджии, тогава им казахме. Имаха волове в къщи и с колата, само с преднищата, а на преднищата на колата се казваше Врадуме. Врадуме с слъбците, с такова. 3 коли, единия помна от тия рабаджии беше бащата на генерал Петковски, Симеон Петковски. Рабаджия беше и той, нашето население се занимаваше с такава работа. И зими и лете караха трупи от Балкана, но колко трупи са може, колко 2 вола, колко трупи може да скарат за един ден или за една година. Нищо. Сега гората разбра отсечена. Така. И те отиват там 3 коли. Едната кола кара едно пуле с вода, другата кара чували с пясък и с чекъл и там някакви дъски. И изтеглуват с воловете този кръст, защото той е тежък кръст. Този кръст е най-малко половин тон, ако така го гледат. Оня беше по-измичен, по-малък, но горе-долу е такъв. Изтеглят го от дерето, поставят го горе, правят куфраж и сега е така. Да знаете, нагоре... Тоест там е запазен. Кръста там стои. Обаче над Свети Иван има отгоре още едно възвишение на пътя за Милитини ниви. На това възвишение е имало друг рафис, по-малък, Свети Лука. Да. Така. Това е на пътя за Гарванова ливада, къде ви казвам. Значи този път оттам минава и слиза в тая река. Да. Рибница, където и казваме ние. Да. Най-предия път от Костенец за Гарванова ливада и за Миличини е тоя, който ви казвам. Да. Той минава над каменния мост горе, където са чучурите, шишмичките, право нагоре, той е го расъл сега, но личи. Право нагоре и те сечеха сега дърва там. Отгоре прехвърля се и пада точно на Гарванска ливада там и Миличини ниви, на долния край на Миличини ниви. Най-претия път, не този асфалт, който е през курорта и така нататък, не, от тук. Кажи за тая махала там, какво е станало там? Там тая махала, като идват разбитите наши войници, колко са останали, не знам. А войводата е бил сериозно посечен. И много кръв е изгубил в разни други документи. За това ли е Янкул войвода? За него ли става? Не Янкул, ще се поправите. Янул се е казва. Янул Черни. Така се е казва войвода. Янул. Сериозно е бил посечен над Думус Кале. Да. Не Думус, Буздуган Кале. Буздуган, нали знаете какво е такова? Буздуган Кале се е казвало, това Свети Спас над Долна баня горе. Да. Пренасят го на тарга, един кон тегли напред и 2 дървета са сложени дълги назад. И това отзад, къде е направено като носилка, сложено е одяло или някаква черга или кожа. И войводата е лежал отзад и коня върви напред и войниците пред него, зад него, но войводата го тегли това, защото не може да върви. Нали? Да. И тук, докато е стигнал до горна черква, той е починал. И аз затова се сърдих на Ангел Данин там. Да. Те намериха една гробница, много богата гробница, с един дълъг меч там и позлатени работи. Дръжката е била златна на меча.
Трябваше ги да дадат в музея, трябваше такова. Те са решили въпроса по друг начин. Нема да го казвам сега, защото не е хубаво. Не е хубаво. Смяташ ли, че ако се говори с тях има надежда? Не можеш да говориш с тях изобщо. Там е платено да се мълчи. Сега. И това най-вече интересно е като факт, но там се сипа много бетон и не личи абсолютно нищо. Това всичкото беше в двора на крепостта. Да. Такива места не трябва да се строи, нали? Точно така. Но то се строеше. Сега, оттам той умира там. Сигурно временно са го природили някъде и после са се върнали да направят тази гробница, защото направено от туфли, направено и отгоре една плоча. Абе като за по-специален човек. Мен няма да ме погребат така, но това е бил войводата. И оттам се бият на Горна Черква. Пак як бой. Там е имало и местно население. Стари баби, дечица, жени. Да. Там, на тая крепост вече, на Горна Черква, няма с какво да убие децата си, а оня с ятага мая пред него. На дръвника там, реже им главите. Да. Взима един камък и си убива жената, убива си децата. Не Кочо Честименски. Не е пръв, искаш да кажеш. Не Търново. Да. Навсекъде е така било масово явление. Да. Кой е имал нож с ножа, нали, заколе жена си, заколи децата си, да не минат под ножа там, защото е грехота. Да. Имало е хора с по-друго мислене, нали? Да. И после се фърли с камата, може да го заколят, обаче и той примерно намуши някой, намислил си нещо да направи и така. Такива времена са били сега. Да. Действало се е повече с хладно оръжие. Копия, разни... Ето, примерно, моето фамилно име е Наджаков. Ние идваме от Крагуева, от Сърбия. И докарват турците с вързани ръце, тук като ковачи, като майстори. И почваме да работиме тук по тия пещи, по тия мадани. Наджак е копие, на което от едната страна върха има секира, а от другата страна има острие. Да. А и нагоре има острие. Това се казва наджак, както казваш, пушка, автомат, нали, оръдие и така. Има си име това оръжие. За бойно оръжие е било тогава. Там се бият и виждат вече, че губят боя. И отварят една от вратите, която една врата е имала отдолу на път и една отгоре. При горната врата от лявата страна е имало чешма. Най-напред спират водата. Да. Горе там уж някаква бабичка им казала за магаре там да го нахранат с царевици, лъчичи мики и така нататък. Това са стари истории такива, може и така да е било, но спрели са водата. Без вода се кара до някъде. Те не са знаели, че ще им спрат водата, за да си напълнат стомнички, чупчета и това у нас с вода. Не са знаели. Спират един път водата и край. Това е. Дечицата искат вода. Да. Майката плаче на бащата, бащата се тревожи, понеже не може да му достави вода. Уния са отвънка с сантрачите, чакат. Разбиват едната порта, южната врата. Да. Те са били две врати. Разбиват я, а там, къде ти казвам на горния край, където е на Ангел Дани, горната врата, там имаше една квадратна кула. Дуари с квадратна форма. Да. Е така. Имало е кула, сигурно. Не да знам какво е било. Като дете помнят доварите само. Да. Нищо друго. По-отдолу там на Горна Черква стоят и други довари на оградата. Обаче долу така до самия път. Защото са чупени и там са взимали камъни да си строят. Казах ви с тия камъни какво се случва. Но по едно време виждат, че не могат вече да издържат и почват бременни жени, малки деца, стари баби и дедовци набутват ги в подземието. Те са си и сега там. Както и тия са тук. Това е спасението. Сложили съм 2-3 стомнички с вода и отгоре са прикилили по хлопака, къде са ги затворили. С надеждата, че някой ще им отвори. И са оставили някой там и са му казали след 1-2 дена иди да отвориш на тия хора там да излязат, като се махнат тия джагали от тука. Обаче видели го там, убили и него. И тия си останали вътре. Да. Тия неща много съм се ровил, за да ги знам и ви ги казвам, за да ги знаете. Вие сте млади. И тук са останали умряли хора и в Долна баня са към 200 души в подземието на това Буздуган кале. 200 души. Като иска да мъчах доле къде са военните,
това, не военните, а полицейските станции. Да. Къде на полицията там има сега какво е, не знам там. Има постройки там. Едно време беха почивни домове, ама сега май е на полицията пак, не знам. Така. Не довършихме за... Имаме още 5 минути, ама да ти кажа, че приключваме за днес. Кажи за на тези, които са приели исляма. Имало ли е такива в Гарга Махала, каза? Имало ли е такива, които са приели? Аз не съм довършил за Гарга Махала. Да. Затова казах за този път, който минава през Свети Иван. Точно така. И отива на Миричи Ниви. Да. Под Миричи Ниви е тая Гарга воденица, Гарга Махала. Беше голяма поляна, има кладенци там, водата е чиста, става за пиене. 3 кладенеца имаше там. Сега всичко е затинясало. Там те отиват, обаче, дали постоянно е имало на Северика я, на острата скала пост. Да. И тогава са го поставили, това не мога да кажа. Като са дошли тия хора. Да. Махалата е там, костенец е тука. Те са се женили, имали са близки връзки, отношения, знаели са за тая махала, тук всичко се е знаело. Да. Миричи Ниви е обработвана от тия хора там, за да се хранат. Да. Това е голяма поляна, тя сега ограсна. Отивайки там при техните близки, братовчеди, чичовци и лели, тия, които успеват да избягат от това, защото уния са под тях и ги кулят постоянно. Да. По-младите, по-пъргави бягат. Ние там сме намирали жена с детенце, е така. Детето паднало до нея, костите. Да. Обаче на детето костите личат и на жената. Да. Разбирате? Там, до памъка на 4 пръста в земята. Кости на жена нарочно ги носихме при една акушерка, имаше Иванова. Това се казва на жена кости, не са на мъж. Но това между другото. Избягват, отиват в Гарга Махала. Личат си всичко, къщите, къде са били, аз съм видял с площи на слани подове, с квадратни площи, с хоросан заляти. Като, нали, преди да се влезе в къщата и вътре в самата къща, преди да се влезе да се спи там, Да. защото там, където се спи, беше подковано с дъски. Ама на 2 пръста беха тия плочи, такива плочи от глина, изпечени тухли. Ходиш по тях и ходиш и си лягаш. И там вече един асър отдолу, отгоре рогости и така нататък. Така се спеше. Да. Мазглавница дълга, общо за всичките. Отиват там. Но този негодник горе, който е бил пазача, заспал. Людмилче, заспал за нещастие. И ония хора слагат един казан, колет, 2, 3, колко овце са заклали, не знам. Да нахранат тия изстрадали хора. Кои обезобразени, кои ранени и това, които са се добрали до тях. Да. Обаче он като е заспал горе, турците идват до тях, ето до храстите идват. И се пускат и избиват най-безпрецедентно и тия, които са били от махалата, и тия. На поляната там. Да. Он я не е видял, не е могъл да ги предупреди и така. Той е трябвало са 2 души, обаче така е. Съдбата била решила. Да ги няма тия хора. Избегали са 10-20 души и са се качили към старите Самуилови вили. Самуили има тук 2 вили. Над Горголица, на този връх се казва Градище. Да. Градище. На това градище има 2 вили. Избягват там. Имало укрепена линия, обаче много слаба. Те като тази ограда. Това не прави работа. Да. И вече турците видяли ги, че са малко и преговарят с тях. Момчета така. Емилитле казва, няма да ви взимаме живота, вие оставяте, видяли са, че са изклали доста народ, разбрали се. Това е имало някой, който е ръководил нещата, който е наблюдавал цялата тази церемония. Вие казва, ще ви оставим живи, искаме всяка година по 20 ловни сокола обучени, ще идваме да ги взимаме за султана в Истанбул. Да. И те стават, някои от тях, не мога да кажа колко, но стават соколари, постенчени. Да. Последните им занаяти до края на Турско са били ножарство, рударство, топене. Тук руда нямаме ние железна. Железната руда е карана в съндъци с кервани от южната страна на Витоша. Там има една река Палакария, там е обогатявана рудата
И е докарвана в съндъци вече богатата железна руда. Тука и тук е топена. Ама аз казвам тука. Но като казвам тука, това значи от Радоил насам. По всички тия рекички е имало мадани, изключително и над водопада Костенския е имало мадани, а и под водопада много мадани. С това трябва да свършим днеска. И продължаваме следващия път. Къде да отидем следващия път? Според теб. Това вие ще решите, Людмилче. Където искате. Тук почваме от духовното място, дето сме станали християни в нашия край. Къде да отидем следващия път? Значи аз... Може би да се качим пък горе на Вили Костеници, да огледаме там какво можем да разкажем по-точно. Всичко е унищожено там на Вилите, Людмилче. Там след освобождението от Турско, хайлайфа, тия по-богатите разни депутати, министри, това, знаят Костенец какво е и почват да си строят вили. Ама искаш ли да разкажем за писателските вили там? Да, там е Константинова вила, там има Смирненски посещава тук, Иван Вазов посещава. Дебелянов идва от тук. Дебелянов, да. Идват тук. Идват, ама Кръстовата вила знам къде е. Да. А на Влайков? Тодор Г. Влайков, знаеш ли? Тодор Влайков. Влайковата вила. Да, знам я. Знам. А да се разходим там, да. Зад плажа. Да. Да покажем тия неща и да кажем за тогава. Даже аз там за последно един пазар имах, който ми